А сега е време за игри с кошарата Game Zone на марката Лорели. Комплектът съдържа удобна чанта за пренасяне и складиране, матрак, хълки за хващане на детето и самата кошара. Можете да разгънете кошарата в 3 стъпки. Стъпка 1. Важното е краката на кошарата да са прибрани в основата. Стъпка номер 2. Разгъваме срещуположните страни до най-горно положение, като трябва да се чуе заключващ се звук. Стъпка номер 3. Натискаме средата на основата до най-долно положение. Ето, вашата кошара е готова за игра. Game Zone е снабден със страничен отвор с цип. Също както и разгъването, сгъването става в 3 стъпки. Стъпка номер 1. Издърпваме дръжката в основата на кошарата до прибирането на 4 й крака. Втора стъпка. Освобождават се механизмите в средата на срещуположните страни. Стъпка номер 3. Аглите се прибират до най-горно положение и така вашата кошара е готова за път.